аз съм Cyrex BG и това е моят клип, в който ще покажа моята втора кандидатура за сервера на Undefined, защото причината е, че първата кандидатура не бях играл Майнкрафт от доста време и не си бях припомнил толкова много блоковете, слабовете, трапдоровете и Undefined, благодаря ти много, че ми даде втори шанс и една седмица може би вече има. И сега аз направих една нова кандидатура, в която съм направил една голяма къща с доста детайли, той каза. Да бъде с доста детайли. Не ми се строеше замък, защото много хора наричат, виждал съм на кандидатурите в коментарите, че е теглен, няма как ти да си го направил този замък. Това реших да направя с малко по-различно. Даже тук се вижда малко от него. Сега се увелича малко видео настройките. Ето така. На 7. Така мисля, че преди малко го виждах. Да, виждате напълно. Само да ти кажа. Think I can fly. Think I can fly when I'm with you. My arms are wide, catching fire as the wind blows. I know that I'm rich enough for pride. I see $1 billion in your eyes. Even if we're strangers till we die. Fire as the wind blows. I know that I'm rich enough for pride. I see $1 billion in your eyes. Even if we're strangers till we die. I wanna run away. I wanna run away. Anywhere out this place. I wanna run away. Just you and I.
face when I'm with you. But I love it. Oh, I love it. I can't do my face when I'm with you. But I love it. Oh, I love it. And I know she'll be the death of me. At least we're both enough. And she'll always get the best of me. The worst is yet to come. All the missing